Как да нанасяме спирала? Спиралата е много важна част от грима за очи. Тя прави очите по-дълбоки и ги подчертава, допълвайки вида, за който мечтаете. Първо, нанесете останалите продукти с грим, като фондютен, сенки за очи, очна линия. Ако се тревожите спиралата да не попадне върху очната ви линия, можете да използвате например кредитната си карта, като я поставите зад миглите, за да предотвратите размазване. Второ, отворете спиралата. Завъртете четката на спиралата около ръба на опаковката й, за да отстраните излишния продукт. Трето, със спокойна ръка започнете да нанасяте спиралата от корените на миглите си. Движете четката напред-назад, за да разделите миглите и да избегнете образуването на бучици. Четвърто, използвайте гребен за мигли. След като спиралата изсъхне, поставете внимателно гребена за мигли в основата им и бавно го придвижете до края им. Пето, дръжте четката на спиралата вертикално. Нежно я придвижете между горните и долните си мигли, за да им придадете лек цвят. Шесто, отстранете размазаната спирала с продукт за отстраняване на грим. Поставете памук с такъв продукт върху размазаната спирала и почистете внимателно. Използвайте спирала в цвят, който ви харесва най-много. Препоръчваме ви спиралата на Блинк в нюанс тъмно-синьо, спиралата за обем на Орлейн, спиралата с ефект на изкуствени мигли в нюанс наситено черно от Yves Saint Laurent. Открийте още продукти с грим на Strawberry Net, свежата козметична компания.